Това е филм, който трябва да бъде гледан задължително от ученици, от преподаватели, от хора, които имат уважение към истинската история. Съчувства ли? Разбира се, емпатичността е някакво нормално качество човешко, което излиза, когато гледаш филм, който, който носи своята емоция. Ти свикнал ли си да се чувстваш на нашите революционери? Мислиш, че сме научени да ги виждаме като хора? Не, като общество не мисля, че успяваме да ги виждаме като човеци. И филми като този всъщност ги приближава до това да видим човешкото. Защото иначе ги слагаме в едни иконостаси и разбира се, че трябва да идеализираме определени наши герои, но нека не забравяме, че това са хора на първо място. Хора, които са имали вяра, хора, които са се борили за своята истина и своята свобода. Клиширан отговор и ясен отговор, защото, както ти казах по-рано, искам те да са запознати с историята. Надявам се, че ще прочитат книгата, но ако филмът е моста към книгата, ще бъда много радостен. Факт е, че записките са една много добра литература и може би е време да излязат от досадния задължителен списък. Да, защото това отблъсква може би по някакъв начин. А децата, които ще го гледат този филм, съм сигурен, че една част от тях, може и да е малка, ще се обърна към литературата. Те ще провокират други деца да го прочитат, а нашата работа е да засяваме сега, за да можем да женем след време.